Андрейчо, айде излез малко. Излез. Тръгни, Комира, никой не те пие, може да тръгнеш. Тръгни с топката, бе! Айде. Браво, момчи. Ники, не бързай. Андрей! Андрейчо! Браво ти, Комире! Излизи напред! Браво! Синьо! Да, дай малко. Боби, след малко. Аре, двойно. След малко. Браво! Добре. Гледай, гледай, Взимай гледай, се. гледай, гледай! Гледай! Стефан, отваряй! Пусти неговото место, кое! Следно трябва с човека! Сега не настъпвай, Светле! Светле! Навътре! Каляне! Тук се върне, ти играеш отзад! Боби, след малко. Връщай се назад! Нищо. Играеме. Аре, пак Каляне. Аре ти, Комире, айде бе, взимай топката и играй бе! Пас! Стой. Каляне, що му водиш човек там? Браво, момче. Каляне! Къде играеш? В дясно, какво правиш там? Андрейчо, готов на място. Айде. Дай тръгва, бе! Удар! Води, като тръгне пред вратата му, иска да ти я подаде. Тръгвай. Каляне, избяга ти. Айде, Каляне, дай смело! Смело! Айде по-бързо, Стефан. Пред вратата! Пред вратата! Остро! Иска я. Той Каляне! Каляне! Добре, връщай назад! Каляне! Страните вече. Свете, стига му та! Вратар! Давай пуки! Значи в 4. Опа. Ти си Каляне! Тъч, синьо! Тъч, Андрейчо, дай Тъч, тук. синьо! Тук е, дай, Андрейчо. Чакай бе, Каляне, тъч за децата има тука! Дай му бързо на момче, айде не се тук. Момче, защо тръгна към него? Айде! Айде! Момчи! Такъв смело, бе! Ти го ми кара! Браво, Боби, насочва! Нищо! Айде да двама минава топка между двама! Пас! Идва! Добре! Удар! Направо е! Не на Спокойно! скорост! Само се Бобка! обръщай и заминава! Бобка, добре! Готов да тръгне! Андрейчо, забравяш! Пространство освободи! Зад него плътно на гърба! Сега къде искаш? Моля ми кажа! Спокойно! Каляне! Браво! Айде, Боби! Каляне, браво! Надиграй! Стой! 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 Стига стоя на место, бе! Хубав пас. Стига на Взимай место, я. бе! Не отивай към него, момче, отвори му! Не, бе, Ники, ето Николай, го, не, пас не, бързо! Сега излизаш! Сега излизаш! Точа, стъпи на чест! Не бързай! Добре! Стой! Ники, айде! Добре! Добре! Я услужи! Добре! Леко, Бобка, добре ли си? Какво стане? Удари ли се? Добре, Бобче, айде! Тръгвай Каляне по правата! На гърба! Чакай, пухи бързо! Андрейчо, взимай! Бързо, да! Отвори тука, бе! Аре, бой, давай! Добре, ето го наче, бързо! Стой! Ники, гледай го! Гледай го, Ники! Точно така! Айде, тръгвай! Боби, тръгвай! Не през краката, Тръгвай, хвани го! Боби! Стъпи, бе, наче, браво! Пас, Отваряме! Вачене! Пас! Правилно! Пас! Каляне, спри да се набиваш навътре, когато топката е в Стефан. Тръгни по планга, не бързай. Нищо, айде играем! Да! Андрейчо, ти! Браво! Как ще стане така? Добре, браво! Андрейчо, това е друго! Ники, смело, Ники! Карвай! Край! Леко, не така отзад! Така отзад не! Да, трябваше да оставиш да изпълниш и да се откриеш. Така губива човече. Добре, откри се напред, Светло ще изпълни. Колко е трудно. Води, иски топката. Тихомире, отвори мо! Искам да ме води. Води, иски топката в средата. Айде ти си, Ники! Ти никак си не айде. Пас! Взимай сега. Тръгвай, Боби! Удар, Бобка! Браво! Светле, трябва си зад него. Ти само го съпровождаш и не го биеш. Тръгвай на ска! Дай Каляне, Той до него на защо гърба ти. кастираме катер, Кала? Браво! Пас! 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 Каляне, спри да пресираш катера, няма смисъл. Андрейчо! Сам играй!
Ставай! Води! Тони, елай, още оттам да ги скарам. Стой! Стой! Светле, не може сам. Гледайте гърба. Андрейчо, отвори, тръгни, не ми стой! Ето го Ники. Тръгвай, Ники! Спри се! Пухяде! Сега! Води! Ела. Аре, пред топката, бе, даваш му! Дай назад! Стой! Бяга на Ники! джеб! Момчи, отстъпи! Отстъпи! Янчо, спонтанно ли свърши да си? Само внимай да не ти избяга. Влезе ли? Да. Искаме ли да играем с топката, бе? Значи е наша. Давай, Каляне, аз мислих, че не е влезнала за това. Ще да върна. Топката ти, Комирека, топката! Айде, Бобка! Не видях. Синьо! Гърба! Трима човека не пазите никой! Играй с вратар, бе! Играй с вратар! Никола зад гърба ти! Също ще избяга! Е тук, топката играй! Тръгвай, сам, айде, давай, това на един, давай! Бързо! Прибирай! Браво, момче! Айде, пас! Насочвай! Боби! Добре! Бобка, само я насочи бързо! Андрейчо, стой! Ние долу играй с Андрейчо, крак! примерно. Ние долу играй с крак! Айде, бе, движете се, бе! Скаче, момче! По-рано! Добре! Наше! Браво, Каляне! Там, Капи! обърни се! Браво, Мирче! Андрейчо, назад, прибирай! Тръгвай! Добре, бе, Бобка, бе, нищо, добре, момче! Тръгвайте, Комире! Айде, скоро дай! Бързина! Браво! Удар! Добре! Той отстъпи на... Излезте, бе! Валери, избягай, бе, Валери, тръгни Момчи! напред! Не може двама силия си я подавате, да няма нито един дял! Да, айде сега отвори, Валери! Излезка си леко! Браво, Начев! Пас, айде там! Подай се, тръгвай! Кога не гледаш човек? Боби, слез! Сам! По-живичко работи с топката! Не може да излезеш всички! Тръгвай! Кога не внимай гърба! Лето, срещай! Лете, има един момент, който не можеш да отстъпаш, вече 120 пути. Ставай, добре! Анди, айде! Дървай на Човекът Франко! ти там работа нямаш! Двама сте! Браво! Пас! Тя трябва да е. Добре. Нищо. Андрейчо, по-бързо, мой колче. Гърба, Каляне, избяга ти. Айде сега! Айде, Калянчо! Пас! Напред я даве! Тръгвай! Играй с От контака за нас контратака! Абе, Ники! Така се, давай сега! Давай се! Насочи я сега! След казвам ти насочи я, защо със сила е бижа вратаря! Играй! Пас, след тука! Ти си, Антоне, айде, Антоне! Боби, не се мори! Каляне, ти за следи метър! Пуши се, лучия да топката не мога да е движение, като изпълнявам. Андрейчо! Браво! Пас! Нищо, Ники, нищо! Внимай да не тръгне! Средня Банди! Идва! Ти си, Андрейчо! Ма не на посоки, айде, Тони! Стига насад, бе! Прибирай, Андрей! Андрей, прибирай! Пас! Там я! Браво! Тук дай на Калуян! Браво! Андрейчо, браво! Браво, Стефане! Удар! Браво, Антонишко! Той така! Значи с удар!
Някой трябва да излезе да иска топката. Биго. Айде, бързичко, бързичко, бързичко. Айде, Коляне. Ама, единия да се открие. Сега защо бягате от него? Ела към него да му. Така. Обърни я сега на Тони. Айде, поеми удар! Стига с това после! По друг начин моли да ритнеш! Андрейчо, отвори! Имаш момчето! Тръгвай! Слез, Бобка! Биго! Пак! Айде да искайте, айде! Движете се! Ти си Светло! Идва за тебе! Забави се! Добре, добре, добре! Ето го, момче, пас! Момче, не отиде към него, отвори му! Не се набиваш с него, пас! Добре, Влади! Карай я! Браво! Дай му се едно. Аре, Кланчо, идва за тебе! Почиво! Пас! Айде, Боби! Пащай, Пухи! Добре, Ники, добре, Чакай, Бойко! Тихомире! Тихомире, казвам, пащай я! Ти му имаш от ръцете, защо? Андрейчо! Ей! Гледаш! Андрей имаш! Андрей имаш! Удар! Аде се! Връщай, връщай! Тоби, излизай! Браво, Веско! Андрейчо, добре, Как от това малък къгъл ще стане? Пухи, взима я. Я чакай. Почивай, почивай, стой, почивай! Почивай! Бързо, Тони, някъде трябва да я поискаме тази топка. Идвай тука!